феновете, подкрепящи армейците. А сега на игрището сериозен тест. Първи такъв пред Димитър Евтимов. Атанас Илиев стреля! Страхотна намеса на Евтимов. Добавката обаче е на лице. В 57-та минута моряците излизат напред в резултата. Пабло Гарсия е героя за зелено-белите. Двоен удар по амбициите на ЦСКА. Секунди след като играта бе подновена. Причислено неравенство в ущърп на армейците. Черно море стига и до гол в този двубой. Страхотна намеса на Димитър Евтимов. Къде е реакцията на футболистите в червено след това? Големия въпрос. Атанас Илиев с мощно изпълнение покрай стената в средата на вратата. С лявата си ръка Димитър Евтимов се справи с този тест. Агонизиращо поведение от страна на неговите съотборници в последствие. А Пабло Гарсия свърши всичко онова, което треньорите изискват от своите футболисти. След изпълнение на статично положение и изстрел към вратата на противника, а именно...